мене. И отново прях включва на West Windsor, New Jersey до Принстън. Първия богатинов кукаут in New Jersey. Жарта вече е почти готова. Е, не напълно, нали, но все пак за първи кукаут толкова. И ще мятаме вече смело бургерите на скарата. Ето го, този заветен момент, първия бъргър се слага на скарата. Специален инструмент за тази цел. Се избяга. И ето го. Ето го първия бъргър. Конец.